Здравейте! В днешните 5 минути време за мен. Днес имам нужда да си постоя на тихо, да притихна в себе си, да успокоя малко темпото, да се вслушам във вътрешния си глас. Тези, които ме познават по-добре, ще ме разберат. Имам нужда да се свържа със себе си. Затова днес просто ще седна някъде удобно, даже съм си подпряла гърба, за да ми е още по-удобно. Искам да се отпусна, искам да се фокусирам просто върху дишането и да открадна едни 5 минути, които да не правя нищо, да не мисля нищо, просто да се оставя ей така, да изтекат едни 5 минути. Ще си сложа едната ръка на гръдния кош, другата на корема и всъщност ще затворя очи и ще дишам осъзнато, когато както го усетя. Дали само с гърдите, дали с корема, дали едновременно. Просто 5 минути ще стоя на тихо и ще се слушам как дишам. Сега, за целта даже ще си пусна таймера на ръката, за да не се ангажира ума ми, изтекоха ли тия 5 минути, много ли се забавих, какво става, той ще индикира като изтекат 5 минути, така че мога да се насладя изцяло на покоя. 5 минути откраднати само за мен, заради мен.
само 5 минути, а имам усещането, че съм спряла времето поне за час. Умът ми е много по-спокоен, пулсът ми е много по-бавен, говори ми се много по-тихо или дори не ми се говори. Всъщност, това е състояние, към което се стремя постоянно. За да се чувствам така постоянно, спокойна, с бистър ум, готова съм за екшън план, но чисто емоционално съм сигурна, стабилна съм в себе си, здраво стабила съм на земята, отпусната съм, не съм напрегната, не дишам плитко, не се форсирам излишно. За да се чувствам постоянно в такова състояние и да минавам през ежедневието с лекота, въпреки всички предизвикателства, които то ми поднася, е нужно да сама да създавам това усещане. Да намирам време, да намирам начин, мога и в колата да слушам лека музика или да не слушам, да дишам, мога да открадвам по всяко време минутки. Превенцията работи в посока дълготраен ефект. Ако и вие искате да се чувствате активни, без да сте фрустрирани, без да сте изнервени, без излишно да пилеете емоции и енергия, намерите 5 минути време на ден да притихвате вътре в себе си, да създавате времеви вакуум, защото усещането е точно такова. Усещането е сякаш спираш времето, спираш хода на рутината, връщаш се в себе си, отваряш очи. Животът е същия, но усещането ти, възприятието ти е различно. Толкова от моите 5 минути време за мен днес. Пожелавам ви страхотно